Включваме се във Времена и нрави с професор Бучков с едно ударно начало. Айде бе! Хубави зъбки, зайко. По-рано ми са, ма предупреждавайте. Алоч, рисьорчето! Спокойно, професоре. Вас камерата ви обича и без да знаете, че сте в ефир. Все едно роден ви е извайл, професоре. Мислителя в цялата му изящност. По-рано ми са, ма предупреждавайте. Аби, ей, Спилбърг! Моля ви се, не може да влизате след като вече съм на екрана. Не се офлянквай, че, ами почвайте да снимаче. Предупреждавам ви последно и двамата ще влизате 2 минути преди това. Ние пък ви предупреждаваме, че с хората зад кадър трябва да се действа деликатно. В противен случай да не стане... И да може да изпълни приоритетите си... Предупреждавам ви последно и двамата ще влизате 2 минути преди това.